само аз пък да ви кажа, момчета, да видите колко ви обичам, колко мисля за вас. Да. А като каза Роми, знам, че ви липсва на панела Роми, но днес съм поканила 5 миски. 5 мис България ще влязат в студиото, момчета. Специално за вас. А всъщност, води ги при нас. Не сънуваш. Искаш ли да ти забуда? Не сънуваш, да. Но води ги, да, прекрасната, великолепна Наталия Гуркова води момичетата при нас. Те ще бъдат облечени с нейни туалети, защото Наталия сме виждали много пъти на модния подиум като модел, но този път ще я видим като дизайнер. От известно време тя има свой бранд моден и ми е много интересно, много да видя моделите на Наталия. Да, преди това ще си поговорим, разбира се. На Златна игла, интересно. Интересно. Да, Гарри, Лео ДиКаприо не е виждал. Също, на София Фешн Вик ги показа също. Аз много се радвам за това, че Наталия поева в тази посока. Много добре налага бранда си, така че поздравления, Наталия. Чакаме те с нетърпение да ги видим и наживо. Пак и момичетата. Да, и момичетата. Знам. Да се ограмоти малко и такива като мен. Слава Богу, зрителките ни се интересуват и от туалетите. Аз знам вие от какво се интересувате. А днес и Здрава ще влезе в студиото ни. Много забавни отговори на писма. Валят писма към Здрава по Коледа. Чакай да се... Какво? Аз много бих искала